Според данни от Националния статистически институт, около 47 000 души са пациентите хоспитализирани с остър исхемичен инсулт през 2013 година. Качеството е един от най-обсъжданите въпроси в теорията и практиката на мениджмънта на болестите, като стриктното спазване на стандартите за лечение на мозъчния инсулт е индикатор за високо качество. Лечението на острия инсулт претърпя през годините значително развитие, като съответно въвежданите в клиничната практика индикатори за качество при лечението на пациентите води до оптимизиране на същото. Мотото "Времето е мозък" означава, че лечението трябва да започне колкото се може по-рано при тези пациенти и по препоръките на Европейската организация по мозъчен инсулт венозна тромболиза се препоръчва до 4 часа и половина интервал от началото на симптомите. Недиференцираното лечение в острия стадий на инсулта може само да ограничи разрастването на тромба при исхемична лезия. През последните десетилетия мозъчният инсулт е водеща причина за смъртност в България. Нашата страна заема едно от челните места в Европа по смъртност. Тенденция се очертава за възникване на мозъчни инсулти в по-ранна възраст. В сравнение с 2005 година броят на смъртните случаи от сърдечно-съдови заболявания през 2012 се е увеличил, като смъртността от мозъчен инсулт като цяло намалява. За България обаче данните сочат, че България е на първо място през 2013 година от смъртност от мозъчен инсулт. Според данните от Световната здравна организация, годишно от мозъчен инсулт заболяват 15 милиона души, като 5 милиона умират, а 5 милиона остават трайно инвалидизирани. Смъртността е най-висока в източна и централна Европа. Нараства броят на жените с остър исхемичен мозъчен инсулт, а като цяло намаляват пациентите под 55 години с остра исхемия. Процесите на застаряване на населението от друга страна, която като тенденция се наблюдава в България, също така увеличават инсултите и в по-късна възраст. Въз основа на публикуваната статистика в сайта на Националния статистически институт за 2014 година, само при 0,4% от пациентите с остър исхемичен инсулт, хоспитализирани в съответните клиники, се прилага тромболитично лечение. За периода 2005-2014 обаче тромболизите се увеличават като брой, докато през 2006 година те са били 19, през 2014 вече са 2016. Въпреки всичко, процентът на тромболитично лечение в България остава сигнификантно нисък в сравнение с останалите страни от Европа. Приблизително 30% от всички тромболизи в България са извършени в нашия център, в Университетска болница Света Марина. Като виждате, през годините също се увеличава процента на тромболизираните болни от 2,4 през 2010 до 5,1 през 2013. За съжаление, в България не съществува официален регистър на пациентите, при които е проведено тромболитично или съответно ендоваскуларно лечение, и по този начин няма възможност за анализ в национален мащаб върху изхода от заболяването. През 2011 година нашия център към Университетска болница Света Марина е първата, която се е регистрирала като център в Международният регистър за инсулти СИЦ. Втора неврологична клиника е и сред първите, както виждате, топ 10 болници за лечение на инсулт в този международен регистър по отношение на проследяемост на пациентите до 3-я месец от инсулт. За да се измери качеството на медицинската помощ е необходимо да се приложи панел от измерители или критерии за качество, които да определят степента на достигане на желаните резултати или степента на съответствие с избраните правила и стандарти. Още през 2006 година
е разработен европейски проект, свързан с отчитане на разликите в индикаторите за качество на съответните европейски страни, които са посочени по-долу. И както виждате, извода от това проучване е, че е налице голямо разнообразие в измерването на ефективността на грижите при пациентите с остър инсулт в Европа и че е необходимо изработването на общи стандарти за определяне на индикаторите за качество при обгрижване на тези пациенти. Най-голям процент от водещите причини за смъртност заемат сърдечно-съдовите заболявания, като диференцираното лечение с интравенозна тромболиза е въведено от 2005 година, но и до момента, въпреки че нараства брой на тромболизираните болни, остава процента сравнително нисък. Към момента в България не съществува официален национален регистър на пациентите с остър исхемичен инсулт и по-настоящем няма възможност за анализ в национален мащаб на въздействието на съответното лечение върху изхода от заболяването. Известни са видовете организации също, както и структурите за лечение на острия инсулт, които са упоменати и в националния консенсус за профилактика, диагностика, лечение и рехабилитация на мозъчно-съдовите болести, но на практика в България все още структурирането на такива звена не е рутинна практика. В България е налице стандарт за диагностика и лечение на пациентите с инсулт, но липсва набор индикатори за качество на медицинската дейност при съответното обгрижване на тези болни. Целта на настоящия дисертационен труд е да се проведе проспективно проучване при пациенти с остър исхемичен инсулт на лечение или без тромболитично такова и се анализират клиничните, невроизобразяващите и някои качествени показатели, като се потърсят значими индикатори за изхода от заболяването. За постигане на посочената цел сме изследвали пациенти с остър исхемичен инсулт, хоспитализирани във втора неврологична клиника за 5 годишен период от 2009 до 2013 година. Задачите съответно са да се анализират броят и честотата на рисковите фактори при болните с остър исхемичен инсулт с или без лечение с тромболиза и се потърсят значими корелационни зависимости с изхода на болестта, да се оцени ролята на някои времеви показатели по извършваните процедури и връзката с функционалния изход от болестта, да се потърси корелационна зависимост между тежестта на огнищната неврологична симптоматика, промените на проведената скинеграфска с компютър томография на глава, както и влиянието им върху функционалният изход от болестта, оценен със съответните скали. Чрез комплексен анализ на получените резултати да се потърсят значими индикатори, свързани с изхода от лечението и да се идентифицират индикаторите за качество с оглед възможност за оптимизиране на управлението при лечението на острия инсулт. Клиничното изследване включва соматичен и неврологичен статус и съответни скали, по които се оценява огнищна неврологична симптоматика и функционален дефицит. Компютър-томографско изследване, като в случая е използвана аспект скалата, която е 10-точкова количествена компютърна топографска скала. Виждате, определя се в два стандартни региона, базални ганглии и супраганглионерно ниво, като при липсата на исхемия броят на точките е 10, а съответно при наличието на остра исхемия се вади по една точка в зависимост от ангажираната територия. Съответно изследване са тези времеви параметри, които са стандартни при всички пациенти с остър исхемичен инсулт, независимо от лечението, и е използван набор от статистически методи. Изследвани са общо 166 болни с тромболитично лечение и 1532 болни с остър исхемичен инсулт без тромболиза за, както споменах, 5 годишен период. Болните с тромболиза представляват около 9% спрямо тези нетромболизирани болни. Двете групи болни са сходни по относителен дял за мъже и жени, като в съответните групи съществуват вариации в полово разпределение на болните единствено по декади. Рисковия профил е сходен за двете групи, с изключение на хиперлипидемията и тютюнопушенето, които са по-често срещани при пациенти с тромболиза. По отношение на патогенетичната класификация ТОСТ, в сравнение с болните без тромболиза, при пациентите с тромболитично лечение се установява значимо по-висока честота на криптогенния инсулт. Спрямо 2009 година в групата без тромболиза се наблюдава тенденция за увеличаване на относителния дял на болните с лек двигателен дефицит и значимо намаляване на относителния дял на болните с тежък неврологичен дефицит.
Отчита се значимо подобрение на двигателния дефицит, обаче при дехоспитализацията, и тази тенденция е трайна за периода 2012-2013, съответно и при пациентите с много тежък неврологичен дефицит. В групата с тромболиза се наблюдава пък тенденция за значимо намаляване на относителния дял на по-леко болните, т.е. с NH скор от 0 до 5, а през годините се увеличава значително относителния дял на пациентите с тежък неврологичен дефицит. Значимо подобрение на двигателния дефицит при дехоспитализацията се отчита в групата както с лек двигателен дефицит, така и при пациентите с много тежък двигателен дефицит над 19. Спрямо 2009, при пациентите без тромболиза се наблюдава тенденция за намаляване на относителния дял на болните без значим неврологичен дефицит, оценяван с Ранкин скор 0,2, и за увеличаване на относителния дял на значимия неврологичен дефицит, като значимо подобрение на степента на инвалидност на третия месец от началото на симптомите в групата без тромболиза се отчита и при двете групи. Значимо подобрение на степента на инвалидност на третия месец от началото на симптомите в групата с тромболиза се отчита и при двете групи, и при пациенти, които се наблюдават и при които се отчита Ранкин скола за целия период от 2009 до 2013 година. Процентното разпределение на пациентите спрямо исхемичните промени в съответния съдов басейн, оценени с нативна скенеграфско изследване на глава, показва преобладаване на болните с локализация на инсулта в предна циркулация, като при тях значимо по-често се установява хипертенза на средна мозъчна артерия и наличие на левкоенцефалопатия. В групата с тромболиза се установява тенденция за увеличаване на времето от началото на инсулта до началото на лечението, но това се свързва с увеличаване на терапевтичния прозорец до 4 часа и половина през 2011 година. Същевременно в групата без тромболиза се наблюдава обратна тенденция, скъсяване на времето от началото на инцидента до хоспитализацията и съответно от началото до недиференцираното лечение, което може да се обясни с обучението на екипите през годините на Центъра за спешна медицинска помощ и колегите от спешно приемно отделение. На таблицата е показано сравнение на някои индикатори за качество, които са използвани от това проучване от 2006 година в Европа, което е проведено, и се вижда, че настоящото проучване на набора индикатори за качество показва значително подобрение на индикаторите през 2013 година, както по отношение на хоспитализацията до третия час, така и по отношение на болничния леталитет, който се снижава в сравнение с 2009 година. Поради липса на национален регистър, при пациентите с остър исхемичен инсулт и с цел анализиране на получените данни от проучването ни, ние използвахме данните от Международния регистър СИЦ, като прави впечатление, че тенденцията е за хоспитализиране на пациенти с по-тежък двигателен дефицит в нашия център, отколкото в останалите международни центрове, изследвани със съответно NH скора. По отношение на изхода от самото лечение, по време на хоспитализацията най-голям процент пациенти с много добър изход преобладават, т.е. еднакъв е процента и в нашия център, и в останалите международни центрове. Сравнително еднакъв е и болничният леталитет, като при нас е 6,82, при останалите центрове е 6,55. Съвсем различни са обаче резултатите от изхода от лечението на 90-я ден при пациентите с и без тромболитично лечение, като се вижда почти, че няма разлика в степента на функционална независимост, измерена с помощта на Ранкин скалата, както и по отношение на регистриран леталитет на третия месец. Разликата с останалите центрове е по-голяма на третия месец, като това не може да бъде интерпретирано каква е причината поради липсата на информация за причините, довели до този леталитет в 3-месечния период на нашите пациенти, както и липсата на достатъчно информираност е една от причините, възможност също така липсата на рехабилитация, липсата на звена за долекуване, липсата на достатъчно
достатъчна подготовка на близките на пациентите за обгрижване на тези пациенти могат да бъдат някои от съответните фактори, които оказват влияние върху увеличаващия се леталитет. На таблицата тук се демонстрира множествена логистична регресия на факторите, повлияващи изхода от остър исхемичен инсулт, и се потвърждава тенденцията, че възрастта, огнишната неврологична симптоматика, както и наличието на исхемични промени на проведената скенеграфия на глава са съответно важни фактори за изхода от лечението. По отношение на появата на усложнение мозъчна хеморагия, тежки огнищен дефицит над 19 точки, времето над 3 часа и наличието на левкоенцефалопатия също са индикатори за висок риск от появата на интракраниална хеморагия. Настоящия дисертационен труд предоставя методи за оценка и контрол на дейностите, приложими в ежедневната медицинска практика по отношение на лечението и обгрижването на пациентите с инсулт. В наши дни оценката на качеството на медицинската дейност се осъществява единствено по отношение на изпълнението на съществуващите медицински стандарти. Разработените в клиниката обаче алгоритми и протоколи дават възможност за информация за всички ключови ресурси, необходими за планиране на болничната дейност на различни нива. Като най-ефективният път за подобрение на качеството е координирания, интегриран подход и действие за намаляване нивото на факторите на риска. Данните от представеното 5-годишно проучване потвърждават необходимостта от индикатори за качество на национално ниво, свързани с оптимизиране на управлението на острия инсулт, както следва: процент болни с остър инсулт, лекувани в съответните отделения, брой тромболизи годишно, брой невроизобразяващи изследвания на мозъчни съдове в острия стадий, средно време от постъпването до началото на лечението, изход от проведеното лечение, съответно смъртност, инвалидизация, проследение на третия месец, болничен леталитет с и без регистрирано усложнение, брой проведени обучения, което е много важно по отношение на екипите. Изводите от проучването. То потвърждава, че предиктори за добър изход от острия исхемичен инсулт са младата възраст на болния, липсата на исхемични промени от проведеното невроизобразяващо изследване и наличието на лека огнищна симптоматика при хоспитализацията. Нашите резултати показват, че в сравнение с 2009 година средното време от началото на симптомите до началото на постъпването в спешно приемно и съответно започването на лечението се увеличават, но то е свързано с увеличаване на терапевтичния прозорец. Въпреки удължаването на този терапевтичен прозорец, процента на интракраниални хеморагии остава сравнително непроменен. Като индикатор за възникване на усложнение интрацеребрален хематом от проведеното тромболитично лечение са наличието на левкоенцефалопатия на проведената компютъртомография на глава, време над 3 часа от симптомите и наличие на тежка неврологична симптоматика. Проследяването на промените в степента на функционална независимост със съответната скала при дехоспитализацията показва благоприятен изход от лечението при по-рано започване на тромболизата при пациенти с по-лек неврологичен дефицит. Анализът на резултатите, свързани с изхода от лечението при пациенти с исхемичен инсулт, показва, че рано проведената тромболиза води до по-добър функционален изход в първите 3 месеца от болестта. На третия месец се отчита изравняване на оценяваните показатели и в двете групи. Въз основа на проведения комплексен анализ на получените резултати са определени и набори индикатори за качество, включващи съответно процент проведени тромболизи, средно време от постъпване до лечение, средна продължителност на болничния престой и смъртност и инвалидизация на третия месец. Съответните приноси. За първи път у нас е проведено комплексно сравнително проучване на клиничните, невроизобразяващите и времевите параметри по изпълнение на стандартни процедури при пациенти с остър исхемичен инсулт. Проучването върху изхода от лечението при пациентите с остър инсулт показва, че рано проведената интравенозна тромболиза води по-добър функционален изход в първите 3 месеца от началото. Изравняването на оценяваните показатели на третия месец от болестта подкрепя хипотезата за спонтанно възстановяване
възстановяване и мозъчна реорганизация. Проучването подкрепя хипотезата, че е налице констелация от клинични, невроизобразяващи и времеви параметри, които независимо от вида на лечението определят функционалния изход при пациентите с остър инсулт. С голяма практическа стойност е създаването за първи път в България локален регистър на болните с остър исхемичен инсулт към клиниката с цел определяне на безопасност и ефективност от провежданото лечение. За първи път при лечението на остър исхемичен инсулт е въведен набор индикатори за качество с цел оптимизиране на управлението на инсулта. Получените резултати дават основание да се създаде национален регистър при пациентите с остър инсулт с оглед задълбочен анализ на рисковия профил по места, начините на лечение, вида и честотата на усложненията с цел подобряване качеството на живот на пациентите.